Така, ако правилно разбирам от тези лайкове, стига хората да са гледали клипа до кър... Ай, и ме хареса. Са им харесали сцените, те с измисления от мен герой в вселената на пълна драма. Та, сега реших да прочета една друга сцена. Тази е от X-Men Еволюция. По-късно същия ден. Тази сцена е продължение на сцената преди нея. Двете се развиват в един и същи ден. Училището е тихо, почти приспивно. Часът току-що е започнал. Учителят пише по дъската. Те беше монотонно. Всички погледи са насочени напред. Никой не говори. Илия седи на чина си. На пръв поглед спокоен. Но нещо се променя. Очите му леко се пресиват. Дъхът се забавя. Той усеща това. Не звук, не образ, а сблъсък. Суров, животински, познат. Логан и другият. Следващия миг, точно когато очите подчертават дума на дъската, въздухът около Илия леко трепва. Няма светкавица, няма шум. Просто празно място. Столът е заед. Чинът е там. Илия не. Обществен паркинг. Бетон, метал, миризма на масло и изгоряла гума. Логан и Съблеза са вплетени в жестока схватка. Адамовите ногти на Логан се блъскат в бетон. Кулите около тях са смачкани. Алармите вият, Съблезъб се смее дрезгаво, жестоко, докато се хвърля напред с ногти и зъби. Все още си същия, братко, изръмжава той. Логан Гуд е с толкова сила, че тялото на Съблеза прелита през две паркоместа. Млъкни, Виктор. Съблезъб се изправя мигновено. Регенерацията му вече е свършила работата си. Усещам го, казва той. Подушва въздуха. Не си сам. В този миг въздуха между тях се разтваря. Илия се появява плавно, сякаш излиза от дълбока вода. Стъпва на асфалта без звук. Дрехите му леко потрепват, сякаш около него има невидимо течение. Логан, казва спокойно. Логан замръзва, замръзва. Какво по дяволите? Обръща се. Не по дяволите. Какво по? Не по дяволите, а какво по? И многоточие. Така къде. Обръща се рязко. Илия, махай се от тук. Съблезъб се ухила широко. Това вече е интересно. Той се хвърля към момчето, но не стига. Невидима вълна го спира във въздуха. Не като стена, а като отказ. Тялото му се отблъсква, отхвърча назад, сякаш самото пространство не го приема. Илия не вдига ръце, не заема бойна стойка, просто гледа Съблезъб. Ти си зло, казва тихо, и тук няма място за теб. Звуковия щит пулсира ниско. По принцип, Илия има звуков щит, който реално се вдига, когато той спи. И този щит пропуска злото. Чакай, да се правя. Този щит, когато е вдигнат, злото не може да премине. За разлика от доброто. Да речем двама души. Един е добър, другия е зъл. Добре, ще се мине без проблем. Злия просто ще се блъсне в щита. И няма да може да продължи. Да продължи. Значи звуковия щит пулсира ниско.
Дълбоко, почти като сърцебиене. Асфалтът под краката на Саблезъб се напуква. Саблезъб замжава, но този път отстъпва крачка. Логан гледа Илия, изненадан, напрегнат и за първи път искрено притесен. Хлапе, това не е твоята битка. Илия не откъсва поглед от Саблезъб. Когато злото напада семейството ми, казва той спокойно, става моя. Въздухът натежава и за първи път от дълго време Саблезъб усеща нещо необичайно. Не страх от сила, а усещане, че не е добре дошъл в този свят. Ето е и следващата зема. Саблезъб прави още една крачка назад. Очите му се пресвиват. Усмивката му бавно изчезва, заменена от нещо по-рядко при него. Пресметливост. Асфалтът около него вече е цял. Смачканите коли са изправени, металът е изгладен. Сякаш нищо не се е случило. Алармите млъкват една по една. Това не е свършило, изръмжава той към Логан, но погледът му за миг отново се плъзга към мястото, където беше Илия. Мястото е празно. Саблезъб се обръща и изчезва между редовете. Те автомобили. Почти без звук. Логан остава сам на паркинга. Поема дълбоко дъх. Прибира ногтите си и оглежда около. Оглежда около. Това малко се е сляло. Както и да е. Нищо. Никакви следи от битка. Никакви щети. Само леко усещане във въздуха. Като ехо, което бързо угасва. Подяволите, помълва той. Училището. Същата класна стая. Същият скът, същите беше. И така, това е основният принцип, казва учителя, без да се обръща. Всички погледи все още са приковани към дъската. Илия следи начина си. Моливът в ръката му трепва. Отворена. Дъхът му равномерен. Чакай. Моливът е в ръката му, тетрадката отворена. Малко бъдах четенето и малко се пообърках, както и да е. Дъхът му равномерен. В мига, в който учителят почертава последната дума, Илия вече е там, отново. Без светлина, без шум, без движение, което някой да забележи. Той премигва веднъж. Всичко е спокойно. Съученикът до него леко се размъдва, без да го поглежда. Някой изпуска молив. Нищо необичайно. Илия отново насочва поглед към дъската. Битката е приключила, щетите поправени, балансът възстановен. И никой, абсолютно никой не е разбрал, че изобщо е отсъствал.